Здравейте и добре дошли! Днес ще приготвим една истинска класика – домашен боб с наденца. Ще ви покажа лесни стъпки, подправки и малки трикове, за да получите богат вкус и перфектна гъстота. Хайде да започваме! Тук съм подготвил всичките необходими продукти за боба с наденца. Нарязан морков, лук, чушка, томати, наденца, макдонес и подправки. В тях ястието става ароматно и много богато на вкус. Заливам боба с вода и го оставям да вари около 10 минути. След това го прехвърлям в друга тенджера, за да продължа готвенето с чиста вода. Прецеждам боба и го прехвърлям в новата тенджера с чиста вода, за да продължа готвенето. Докато боба започва да вари в новата тенджера, си подготвям зеленчуците, нарязвам моркова, лука и чушката, за да ги използвам за основата на ястието. Подготвям подправките. Една чайна ложичка сол, черен пипер, джоджан, червен пипер и малко чубрица. Тези аромати дават истинския домашен вкус на боба. Добавям зеленчуците един по един. Първо лука, после моркова и накрая чушките. Разбърквам добре и ги оставям да се задушат около 5 минути. След като зеленчуците се задушиха, добавям до вареното пюре, след от подправките, малко макдонес и една струя олио, за да стане вкусът по-богат. Разбърквам добре и продължавам готвенето. Оставям боба да вари на среден огън около 40 минути, докато всички вкусове се спестят и с това ястие е готово. В средата на готвенето добавям и наденците, за да се сварят заедно с боба и да пуснат повече вкус. И нашият боб с наденца е готов. Да ви е сладко, абонирайте се за още рецепти.